Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от зал Владислав на комплекс Черно море във Варна, откъдето ще проследим най-интересния дубъл от 12-я кръг на редовния сезон в Националната лига по футзал между отборите на Черно море и Левски. Двата отбора са вече на терена. Моряците в традиционно си зелено-бял екип, също и Левски в традиционно сино. Съдя на този двубой са Траян Енчев, Калоян Кирилов и Илиян Илиев, делегат на Българския футболен съюз Пламен Хаджийски. Аз съм Красимир Николов, отново до мен, въпреки натварения си график, колегата Симеон Христов. Ето и главните действащи лица. Отбора на Черно море на вратата с номер 12 Марсело Фабрето, с номер 31 Владимир Магерски, 11 капитана Димитър Цветанов, 19 Благовест Марев, 7 Бойчо Марев, 17 Кирил Наумов, 19 Николай Ненков, 9 Никола Василев, 69 номер Павлин Кузов, 8 Юлиан Христов и 22 Алексей Степанов, наставник на тима Свилен Иванов. Гостите от Левски на вратата с номер 69 и Тодор Малинов. Другия вратар е с номер 1 Милослав Павлов, 22 капитана Дани Несторов, 4 Мартин Стойков, 9 Светозар Табаков, 21 номер Добрин Михайлов, 14 Юли Спасов, 6 Мирослав Данаджиев, 13 Борислав Борисов, 23 Владимир Бахаров и номер 25 Христо Николов, треньор е Николай Михов. Сега давам думата за встъпление на този двобой към колегата Христов. Благодаря, добър ден на теб, на целия екип на B1B Action и на, разбира се, най-вече и най-важното на всички зрители, които са предпочели днес в неделния следобед да наблюдават, ако ми позволиш една поправка, както ти каза, най-интересният двубой. Аз мисля, че през тази година ние поне не сме наблюдавали двубой, който да не е интересен. Така че поредния от срещи от Националната лига футзал. Благодарение на вашата телевизия, голяма част зрители в страната и по моя информация, не само в страната, наблюдават срещи от държавното ни първенство. Двубоя, който току-що започна между отборите на Черно море и Левски. Наистина едно така очаквано дерби и ако искаш веднага да кажем, водачът във временното класиране срещу петият, тъй като вчера Левски са загубили срещата си в Русе с 4-3 и отстъпиха четвъртата позиция, така че за тях този двубой е безкрайно важен. Също така и за отбора на Черно море, който пък при успех днес мисля, че ще дръпне с 5 точки или нещо от рода, ще бъдем окончателно категорично последствие, така че да си пожелаем един хубав, оспорван бобой, каквито през тази година ни правят свидетели всички отбори от Националната лига по футзал. И доколкото разбрах от теб, и ти така си се поразболял малко и може би ще се наложи днес да изтормозим зрителите с малко повече моя коментар. Въпреки това ще се опитаме да бъдем до край професионалисти. Аз искам да уточня, че за зрителите, които така не са наблюдавали други двубои в ефира на B1B Action TV, виждате за дясната врата кипи трескав труд на волейболната школа, водена от чаровната Деница Генова. Така че освен футзал и волейбол може да наблюдавате в някои от атаките вратата в дясно на вашите екрани. Първият удар току-що бе отправен, доста неточен към стража на сините Тодор Малинов. Освен него започват капитана Дани Несторов, 23 номер Влади Бахаров, с номер 9 Табаков и с номер 21 Добрин Михайлов. За моряците първата четворка, така наречена братята Бойчо и Боги Мареви, Николай Ненков, който изигра един от най-силните си двубои с нощи, и Кирил Наумов. Марсело Фабрето, разбрахте, и Смет Хаджиев все още не е възстановен и не попада в групата. Освен него отсъстват още двама играчи, вече говорихме за тях, но може би следващия кръг ще стане ясно какво е тяхното бъдеще. Проблемите в лагера на Левски: отсъства Тодор Найденов, контузен, и Божидар Димитров. Така че наставникът им Николай Михов също така не е в пълен състав. След загубата с нощи драматично с 3-4 от Русе, предполагам, че наистина отборът на Левски днес ще веде максимум от себе си, поне да не загуби този двубой, тъй като сериозно ще изостане в битката от топ 4.
Сините започнаха силно шампионата, но постепенно допуснаха няколко загуби и равни срещи, които така ги изхвърли от четворките. Сега много технично отиграване. Нарушение веднага е оценен от Калоян Кирилов. Много добре се измъкна там Добрин Михайлов, но тактически бе фаулиран от Боги Марев. Да, наистина мисля, че сравнително добър брой зрители до момента. Трябва да кажем, че може би най-интересният наставник, ексцентричен и то с абсолютно нов стайлинг е тук Димитър Кръстев с целия щаб на Варна Сити. И виждаме и с нова прическа и вратаря Добромир Господинов. Явно също имало тежка нощ. Сега да проследим добра атака за Черноморе. Възможност за Ненков. Добавка, но... Ядосва се, протегна крак, но добре е застана вратаря Малинов. Да видим дали днес отново Марсело Фабрето ще изиграе един много стабилен матч, както го прави напоследък. Абсолютно отчаива на нападателите на съперника с перфектните се намеси. Въпреки малко странното си поведение на вратата, поне до момента все още не е взел позиция. Нисък старт. Сега Влади Бахаров добре се завъртя около уста си и опасен шут. Минава близко край вратата, обаче явно е докосна на топката. Някой от зелено-белите ще има... Да, Бойчо Марев си вдигна ръката. Фейерплей, така и трябва да бъде. Близо 3 минути от началото на двобоя. 0-0. Със сигурност така по-предпазливо може би ще започнат двата отбора. Трудна топка за Табаков, който видях, че поразтегна леко на загрявката, но въпреки това започва като титуляр. Доктор Ташев се погрижи все пак той да започне матча. Вече друг е въпрос дали ще успее да го изкара до края. Постепенна атака сега на моряците. Грешен пас на Бойчо Марев и Бакаров, но отново вездесъщия Николай Ненков. Това виждаме точно на третата минута се сменя. Не цялата четворка, поетапно. Павлин Кузов и Степанов се появиха на терена. Кузов бе герой във вчерашния двобой, спечелен от Черноморе с 6-2. Сега вече и капитанът Цветанов се появи, Владимир Магиевски с номер 31. Това е втората така наречена четворка. Отново не точно подаване, възможност за сините. Табаков тръгва. Доста опасен рикошет. Късмет за Марсело Фабрето тук. От тук виждам и дъската, която използват за схеми състава на Черноморе. Тя е далеч от нивото, което използва Димитър Кръстев. Както и колегата Симеон Христов каза, с променещи цвета си пулове, в зависимост от играчите, наистина впечатляващо. Сега капитана Цветанов. Хубаво двойно подаване с Павлин Кузов. Ще успее ли да върне топката? Да, технично е чукнала в крака на току-що влезе Юли Спасов и сега възможност за една от многото комбинации в арсенала на Черноморе. Така виждам, че номер 9 в състава на моряците Никола Василев не е по екип, което означава, че може би на него няма да се разчита, поне в началото на двобоя. Също се отнася и за Христо Николов в състава на Левски, който само фигурира в списъка, но едва ли ще се появи на терена. Дани Несторов сега опита много хубав диагонален пас към Юлио Спасов. Последно момент Алексей Степанов се намеси.
добре застана с тяло тук Магерски, но Влади Бахаров отново се върна притежанието на топката. Много рязък футболист, опасен, особено с левия си крак. Технично отиграване сега и в последния момент Юли Спасов се намеси. Възможност за сините сега, самостоятелен пробив, рикошет. Двама играчи са на земята. Имаше неволен сблъсък между тях. Доктор Ташев и така, може би единственият отбор, ако не се лъжи, от първата шестица, който има така специализирано медицинско лице, е състава на Левски. Да, те определено от доста години в щаба им винаги има доктор. По-скоро той е физиотерапевт, който е специалиста, но в крайна сметка доста професионално подхождат на нещата. Един от малкото отбори, ако не съм на 100% сигурен, който пътува е с автобус. Така че доста на високо ниво организацията. Може би единственото, което трябва да направим е като уточнение, че аз във времената, в които футзала така се радваше на изключително голяма популярност тук в залата, когато гостуваше отбора на Левски, бяхме свидетели на това, че как голяма агитка ги подкрепеше и е имало двубой, в които атмосферата наистина беше много футболна и така тази зала се буквално се пръскаше по шеловете в мачовете, когато Левски гостуваха тук във Варна, но аз мисля, че отново можем така да стигнем и до това, да дойдат повече хора и гитки да подкрепят отборите. Може би в решителната част на първенството ще се случи и това нещо. Да, наистина видях автобуса на Левски Лукойлос, който пристигна състава на сините от София. За съжаление обаче виждам, че контузията на Владимир Магерски е тежка, тъй като доктор Ташев използва своят специалитет замразяването. Сега опасен удар, Марсело се намеси, не успя да задържи обаче топката. Юли Спасов имаше възможност за добавка. Ако не успее да се възстанови Магерски, със сигурност ще има проблеми. Свилен Иванов с втората си четворка. Виждам, че сега Никола Василев май започва да се приготвя. Отново Юли Спасов и пропусна тук. И много добре затвори ъгъла Марсело. Все пак, доколкото виждам от тук, Владимир Магерски си оправя екипировката. Явно доктор Ташев е свършил необходимото и може би ще го видим отново в игра. Много силен шут на номер 21, Добрин Михайлов, но срещна тялото на свой съотборник. Сега Алексей Степанов добре от нея. Към Боги Марев, тук виждаме миксиране на четворките от страна на Свилен Иванов. Да, наложи се на Боги Марев да влежи предсрочно, преди планирания тайминг, тъй като Владимир Магерски изпитваше болки. Понакуцва, но аз, доколкото познавам съвсем бегло, разбира се, това момче, мисля, че той не е от тези, които... И тук ще да кажа, че да довърша за Влади Магерски, че не е от момчетите, които ще симулират и няма да стиснат зъби. А пък отбора на Левски току-що повери. Мисля, че на номер 21 Добрин Михайлов е автор на гола. И съдиите така показаха. Определено трябва да кажем, че гостите от София, Левски, според мен, така започнаха на любимия израз журналистически с една идея по-добре матча. Така че в скалата на идеите така направиха няколко добри атаки. И аз тъкмо след поредното спасяване на бразилския страж Марсело Фабрето мислех да го похваля. Въпреки, че получи гол, мисля, че Черно море определено направиха голям удар с привлечението на този страж. Да, наистина според мен нямаше вина Марсело Фабрето. Виждайки какво е настроението от двата лагера, колко така единни и надъхани изглеждат сините, докато доста по-лежерно влизат този двубой моряците.
се надяваме, че постепенно с течение на времето ще напипат верния ритъм. Виждам, че все още Владимир Магенски изпитва болка на куцвайки. Ще видим дали ще се появи в игра. Раздвижва се в момента. Бойчо Марев заедно с Степанов, Цветанов и Кузов. Поразмеси малко четворките с Вилен Иванов. Възможно сега за Степанов. Влезе дълбоко. Хубав удар по диагонала, макар и от малка гол на Бойчо Марев. Добра намеса и на вратаря на Левски. Тодор Малинов. Няма да е лошо да кажем, че всъщност и Тодор Малинов е един от хората, които често споменаваме за вратарите в България, но наистина и той и колегата му от другия столичен тим УНСС вчера, Милен Ангелов, показват изключително високо ниво. Така че аз пак казвам, много, с много голям интерес ще изчакаме и да видим какъв ще бъде избора на националния селекционер за двамата или, както и ти вчера правилно поясни, тримата негови избраници, които ще застанат на вратата. Много спортсменска проява от страна на състезателя с номер 69, Павлин Кузов, който извади топката, тъй като съперник, играч от Русе, Мартин Стойков от Левски остана да лежи след атаката. И така, може би неприятно, днес среща започва така с проблеми и този на Магерски, дано сега и създателя с номер 4 бъде всичко наред. Виждам, че се връща в игрището. Неприятно е, но в крайна сметка футзала е много здрав, много така контактен спорт и се случват такива, при такива единоборства се случват контузии. Ако искаш, знам, че ще ме попиташ. Тази вечер 21:45 българско време. Социалните мрежи лесно може да се намери. Зрителите ще станат свидетели на финала за купата на лигата. Вчера споменах в Португалия. Вчера споменах, че там турнира върви с пълна сила от четвъртък. Резонно с нощи късно и Бенфика, и Спортинг спечелиха двубоите си. И днес, за лично аз не знам за пореден кой път, двата отбора ще определят победителя в един от трите големи турнира. Купата на лигата, освен това има купа на страната, разбира се, е шампионат. 21:45, може би футзал от абсолютно най-високо ниво, който иска може да наблюдава. Нищо не каза за Рикардиньо. Ами, Рикардиньо играе последните си мачове в Интер, аз ти споменах преди нова година. А пък преди няколко дни на практика той бе официално представен в и поредния звезден проект, който се планира и ще се осъществи, само че по футзал в Париж. Рикардиньо след края на първенството ще напусне Интер Мовистар. След 6 години мисля, че в този отбор. Няколко шампионски титли. Спечелена шампионска лига, купища отличия, индивидуални. Два или три пъти го избраха за най-добър в Европа последните години. Рикардиньо приема предизвикателството и ще бъде част от отбора на новия отбор, който се сформира в Париж. Като освен него, в този отбор всички, които наблюдават футзал, ще видят 6-7 от най-така изявените в близките години футзалисти. Няма да споменаваме имена, тъй като едва ли са чак толкова познати, но двама португалци, бразилец, освен Рикардиньо още един. Наистина селекцията от лятото в този клуб е на много високо ниво. Не знам дали на приятелски начала ще бъде, това ще кажеш ти, защото знам, че ги следиш нещата, но може би така една заявка за втори ПСЖ. Едва ли е на приятелски начала, явно финансите, така и финикийските знаци са доста многобройни. Аз се пожелавам следващата дестинация на Рикардиньо, макар и може би за един матч да бъде поне в Дворец на културата и спорта, било той на демонстративен двубой, тъй като наистина ще бъде много предизвикателно и така мотивиращо за младите спортисти у нас. Сега след близо 9 минути игра между отборите на Черномора и Левски, сините ворят с 1-0 след попадението на Добрин Михайлов в 7-та минута и определено стоят по-добре от своя съперник.
Да припомни, че вчера моряците, сега обаче Бойчо Марев има възможност. И сега голмайсторът, т.е. 21 номер е точно така. Добри Михайлов се намеси в последния момент. Виждам, че Ненков няма търпение отново да се включи. Чакаме с интерес неговите изяви. Сега бе принуден Кузов да върне назад към Марсело Фабрето. Необичайна грешка от страна на Боги Марев. Също, ако искаш да внесем едно уточнение, първият двубой от между тези два отбора, който се играва в столицата, завърши с точно такъв резултат. Също за отбора на гости, там Черноморе победи с 1-0. В момента резултатът е 1-0 за Левски, а пък също така е важно да кажем, че с този двубой, с двубоя, който се играе по същото време в Русе, благодарение на плана Хаджийски отново ще се надявам да направим съпричастни като резултат зрителите на BLMB. На практика се преполвява редовния сезон. Всички 6 отбора след тези две срещи ще имат по 10 мача помежду си. И тъй като направих една кратка справка, ако Черноморе успее да обърне двубоя и стигне до 3 точки, ще дръпне с 7 навърха в таблицата. Тъй като Черноморе Мания вече изигра последния си двубой за полусезона вчера. И на практика в момента води с 4 точки. Черноморе води с 4 точки на Черноморе Мания, така че при победа те ще станат 7. И лично според мен, ако това се случи, така наистина ще бъде доста трудно да бъдат отместени от първата позиция. А пък също така едно уточнение, което не знам, надявам се, че ще бъде интересно за зрителите. От началото на срещата, вече 10 минути на това първо полувреме, отбора на Черноморе разчита на 8 футболисти, 2 четворки, но които малко се поразместиха след контузията на Лари Магерски. Докато столичани разчитат на 6 играчи. Там смените са, се правят на постове и общо взето в двете игрови линии щаба на Софианци разчита на 6 човека. По 3 в нападение, 3 напред и 3 назад, общо взето казано. Играчите останалите все още не са влизали в игра. А това наистина бе важно уточнение. Явно Николай Михов така, има идея кои да започнат и да изкарат тежестта на този двубой. Сега преди малко видяхме още едно точно подаване, доста странно като за играч от класа на Бойчо Марев, но явно се още не могат да оцелят верния ритъм на зеленобелите и имат достатъчно време пред себе си да направят така желания обрат. Според моите числения, отборът на Черноморе в момента има 21 точки. Черноморе Мания второ място с 17, третия УНСС с 14, четвърти вече е Русия с 13 точки и петия Левски с 11. Така че виждате, при една евентуална победа на сините, те отново ще изместят русенци и ще се изравнят с своите съграждани от УНСС на четвъртата позиция. За съжаление, 6-ти отбор, казахме вече, ексцентричният наставник Димитър Кръстев е тук, който наистина много, да, без дъска, модерната дъска, но наблюдава много внимателно. Явно може да попие нещо от тактиките на двата отбора, за може в втората част от шампионата да спечели малко повече точки от тези двечки, с които са на дъното в класирането. Сега много добра комбинация Юли Христов. Може би искаше подаване към Дани Несторов, но везде същия Ненков се намеси отново. Виждаме, че в залата влезе още един от капацитетите в този спорт, Бойко Косев. Който напоследък не се изявява като рупора, е доста по-спокойно гледа, може би тежки празници. Владимир Магерски сега технично към Юли Спасов. Така ще се опитаме второто по време да поканим тук Бойко Косев. Да замести, макар и трудно, мога да кажа това, Симеон Христов. Да, аз тъкмо ще ти кажа, че с удоволствие ще отстъпя възможността на
както каза ти, капацитет от... Не мога точно да употребя левела, тъй като ниво е доста ниско за него. От висините, да кажем, на господин Косев, мисля, че има много неща, които зрителите могат да чуят от него, особено ако не говори много. Да. Няколко вече негови израза станаха култови в речника на футзала у нас. Разбира се, като термина, те това работят, имайки предвид за професионалните футзални клубове в Западна Европа. Наблизаме вече в 13-та минута. Левски продължава да бори с 1-0 на Черно море и определено има повече възможности. Готово Марсело Фабреко се намеси по най-добрия начин. Все още очакваме моряците да създадат тега първата опасност, сериозна пред вратата на сините. Добра намеса сега в защита на Кирил Нолов, който се разписа във вчерашния двубой, да видим дали нещо успее. Степанов задържа сега пресиран от двама играчи в синьо и доста неточен пас. Сега тройна смяна при моряците. Кузов. Владимир Магерски е добрата новина, че се завръща и капитана Цветанов. Явно травмата не е толкова сериозна. Но, както каза и колегата, той е мъжко момче, стиска зъби и дори да има болка, ще помогне на своя отбор. Определено добре разиграват играчите на Левски. Така, може би и този гол им даде допълнително самочувствие. Сега нарушение на Добрин Михайлов. Ако не се лъжа, това е трети фаул за Левски срещу два за Черно море. Този матч явно попада в графата рискове. Затова Пламен Хаджийски е назначил и трети съдия. Дори имаше дискусия тук да бъдат назначени и съдии на линиите, но в крайна сметка отпадна това като вариант. Тук е също така голям съдийски експерт като Борко Борисов, който е шеф на така зоналната съдийска комисия и вече и в националната съдийска комисия. Където шеф, както знаете, стана Коце Стоичков. Малко странно връщане сега от страна на Кузов. Марсело не се намеси по най-добрия начин, но след поредица от карамболи, в крайна сметка, атака за моряците. Добра атака, но завършващо подаване на Кузов не бе на висота. Малко повече от 6 минути до края на това първо полувреме. Левски продължава да бори с 1-0 на Черно море и така завързва интригата около четворката. Нарушение сега и на Степанов. По 3 са вече фаловете. Доста отдавна ли сме наблюдавали изпълнение на дълга дуспа, но явно и отборите, както казахме, въпреки че са равностойни срещите, много коректно. Така, голяма рядкост са твърдите груби нарушения. Авторитетна намеса сега на капитана на Черно море. Магерски към Павлин Кузов, който днес определено е по-пасивен. Нямат идея как да пробият така добре подредената защита на сините. Сега добра възможност. Удар на Кузов и добра намеса на стража на Левски. Тодор Малинов. Дани Несторов бе закачен тук. Траян Енчев така сега ще изслуша тиралата на Дани Несторов, който мисля, че имаше основание тук да протестира, тъй като имаше съприкосновение.
Дани Несторов рядко може да го видим в такава ситуация, обикновено е много културен и възпитан играч, но явно сега нервите взеха връх. Хубав удар от въздуха, но покрай вратата. Още едно височайше присъствие в залата. Менеджера, да, Бисер Маринчев, който, както чухте вчера, е осъществил първите трансфери международни на родни играчи в чужбина. Сега грешно подаване, възможно за Юли Христов. Добре, с безпрям от Алексей Степанов. И тайм-аут за Левски от наставника Николай Михов. Не знам дали се съгласиш с мен, отборът на Левски управлено стои по-добре при тези първи 15 минути. Ами, особено в началните минути съм напълно съгласен. В последните 4-5 минути определено и пред двамата вратари липсват опасности. Даже повече от 5 минути не сме видяли така сериозна голова опасност. Аз не случайно казах, че първият двобой между тях е завършил с само един гол, отбелязан в една от двете врати. Явно и двата отбора се познават изключително добре. И това им пречи наистина да разгърнат на 100% потенциала и да покажат на какво са способни. Край на прекъсването. Сега да видим какви са схемите, които ще промени състава на Левски и Николай Михов. Много емоции по трибуните. Да, опитват се да нарушат синхрона в звездния тандем, но ще видим на почивката. Най-хубавото е, че няма с какво толкова да ни знаят, тъй като общо дето 7-8 човека работят с 5 думи. И подвикванията, които са по наш адрес, са абсолютно едни и същи. И най-вероятно след малко отново ще бъдат същи. Сега малко повече емоции тук в залата и от двата щаба. Така покачи се напрежението. Да видим сега Бойчо Марев към Ненко, заедно с Боги Марев и Наумов. Четворката, която бе сформирана. След промените, възможно сега за Ненков. Магерски срещу него. Добре гардира. И в крайна сметка малко комично. Възможно сега за Левски. Невероятен пропуск на Юли Христов. Реши само до косване да играе, избърка. Все пак да отбележим, че добре излезе и го пресреща Марсело Фабрето. Тази 16-та минута Левски вече можеше да води извън на 0, но както ви каза и колегата, първият двобой при положение, че е завършил при 1 на 0, наистина най-вече голяма битка, предпазливо. Прибрано играят и двата отбора, разчитат на грешки на противника. Вади Бахаров силно не успя да я стигне в последния момент. Напуснал чертанията на терена. Добър бе този пас. Бърз играч е Бахаров, но и той не успя да стигне топката. И все какво ще измислят братите Мареви. Хазартна постъпка и доста рисково взе грешка на Ненков. И отново шанс за Черноморе. Табаков бе този, който остана в голова позиция. Стреля. Стора мисли, че е играл с топката Марсело Фабрето. В крайна сметка не. Покрай градата. Видяхме само за около 30 секунди две отлични ситуации за Левски. Определено трябва да внимават зелено-белите. Тъй като няма да е никак приятно да допуснат и второ попадение в края на тази първа част. Боги Марев много добре застана Дани Несторов. Много опитен играч. Сега самостоятелна атака на Влади Бахаров.
Сега виждаме и Свирин Иванов. Протестира и целият щаб на Черно море за така една дискусионна ситуация, но много близко до положението бе тренер Енчев, така че трябва да му се доверим. Бойчо Марев в ролята на разпределител и на плеймейкър сега, но няма, както и той показа с ръце, няма свободни свои се играчи. Вижте колко добре се движат и пресират играчите в синьо. Няма, добре са разузнали стила на игра. Настаниха се трайно удар сега на Боги Марев в тялото на защитник. Неточен пас отново и смяна. Павлин Кузов и Цветанов се появяват за зелено-белите, докато Лески продължава да изнася тежестта с само шестима играчи, както каза колегата. Сега възможност и Кузов не успя да намери добре Бойчо Марев. Две минути само остава до края на това първо полувреме. Въпреки че няма попадение, само едно, мисля, че сте доволни от това, което наблюдавате. Много здрава битка. Груба грешка сега на играч на Левски. Това бе Мирослав Данаджиев и Павлин Кузов пропусна, може би, най-добрата възможност за Черно море през това първо полувреме. Все пак глуф удар за варненци. Виждам кратък консилиум между Бойчо Марев и Цветанов. Явно ще има поредната комбинация. Надяваме се този път да се получи. Голмайстор за сините сега Добри Михайлов между трима. Справиха се тук играчите в зелено-бяло. Намирам някакво сходство между другото в прическите на доктора на Левски и с тази на Бойко Косев. Надявам се той, когато застане на моето място, да обясни точно на какво се дължи това. Предполагам, може би са членове на една и съща секта, не знам. Определено мисля, че и Добромир Господинов може да претендира с неговата така доста грънч или пънк прическа. Явно Бойчо Марев има сили и ще завърши това първо полувреме на терена. Да видим сега Цветанов към Алексей Степанов, който явно е вариант за изпробване в тази четворка. Жителевски играят 2-2. Много добре пакетирани. Дани Несторов сега печели доста терен, но в тялото на съперник. При резултат 0-1, 1 минута и 11 секунди до края на тази първа част и Левски продължава да бори с 1-0 след попадението на Добри Михайлов в 7-та минута. А тъй като неотложни ангажименти зоват колегата Смео Христов, ще му дам да направи един бърз обзор на изминалото до момента от този двобой. Ами аз имах възможността да кажа и по-рано по време на коментара си, че двата отбора наистина явно добре се познават. Малко повече възможности имаха играчите на Левски. Водят с 1-0. По-скоро мисля, че е закономерно това. Според мен през втората част отбора на Черно море ще покаже съвсем друго, така както обичате да казвате вие, лице. Наказано на спортен език, ще покажат съвсем други достоинства и най-вероятно ще има корекция в тяхната тактика. Срещата, въпреки че е прекалено, само един гол е паднал, е достатъчно интересна и оспорвана, така че призовавам зрителите да наблюдават и втората част.
Благодаря отново за цветния и професионален коментар на Симеон Христов. Сега доста интересна ситуация. Тодор Малинов реши да обстрелва вратата на своя колега Марсело Фабрето, който се бе включил като полеви играч, но прехвърли вратаря и вратата. Последни секунди на това първо полувреме, което най-вероятно ще завърши при този резултат. Отново в предни позиции Марсело Фабрето. Няма време за изстрел и това е последния серийски сигнал. На тази първа част отборите на Черноморе и Левски се отеглят при резултат 0 на 1. А след кратка пауза отново ще се върнем в зала Владислав, за да проследим и второто действие на сблъсъка между тези два отбора. Да.